Със сигурност не е много често сутрините започват с това да си оправя леглото вкъщи. Много често го прави Марсел, защото той последен става и той го прави. Днес обаче не е такъв деня, аз ще трябва да оправя леглото и го правя сега, правя го веднага след като съм изпратила и Фарис на училище и Марсел тръгна на работа, защото започвам да оправям нещата с гардеробите. И за да мога да подредя всичко и всичко да е прилежно и да е в вида, в който трябва да бъде, трябва да изкарам всичко от гардеробите. И това го правя доста често. И то не защото ми се иска да го правя доста често, а просто защото съм доста хаотична в това, когато си прибирам дрехите. И много често се случва да бързам, дрехите да са ми сложени на леглото от пералнята и от сушилнята и аз просто да ги набутам някъде в гардероба, да не ги сложа по правилните места. Но това се случва заради друго нещо. Не само защото в дадения момент съм бързала, защото просто гардеробите са пренатрупани от излишни вещи, които не се носят с години наред. Просто седат там. Въпреки, че се стремя и знаете, качвала съм видеа в YouTube дори с дрехи, които подарявам. И се стремя постоянно да нещо да изчезва от гардероба. Тези дрехи все пак се натрупват. Защото аз и не спирам да пазарувам. Ето днес отново направих една поръчка от Zara, защото съм си харесала един кафяв костюм от страшно много време. Но се няма мой размер или от панталона, или от сакото. Днес имаше от двете и направих поръчка. Сега оправям леглото и изкарвам абсолютно всички неща от гардероба. И ако видите каква купчина ще се събере, просто не знам, не е окей това и не е нормално и не апелирам никой да се затрупва с толкова много вещи. Какъв е плана за днешното видео? Принцип, много ми се иска днешното видео да бъде изцяло за това, за подреждането на гардероба и въобще за с какви неща отново ще се разделя. Но със сигурност няма да успеят да направят това нещо цялото само днес. Така че, първоначалният план е да се заемем с това, да преместя дъската за гладене в друг гардероб и да подредя гардероба си и да ви покажа неща, с които се разделям и ако нещо от тези неща си харесате, да е за вас. Но, дали така ще стане, гледайте внимателно и ще видим какво ще се случва. Стигнах до някъде или да кажа до никъде. Не знам точно как да оприлича това нещо, докъдето съм стигнала с оправянето на дъската, но преместих я вече на новото място. Ето я, вече не знам колко си спомняте от предишно видео, колко ми беше висока. Сега ми е абсолютно нормално, за да гладя. Закачила съм отново стабилно, но този път я закачих на такава дъска, която ви казах, че до сега не взимах. Ще направя проба, да видя как ще се получат нещата и мисля, че за момента всичко е наред. Вече като почна да гладя, ще преценя. Тук отгоре, по принцип, имах наредени костюми и сака, които стигаха почти до тук. Нямаше да е окей. Затова съм наредила всичките дънки, които притежавам. Не всички, даже някаква част ги прибрах в шкафовете. Имам 3-4 чифта, които не ми стават, но ще ги пазя до момента. Надявам се да вляза в форма, за да ги обуя. Така че съм подредила и тази част и мисля, че стана доста подредено, доста така уютно и приятно. Дори е по-добрия вариант, че е тук, защото в предния шкаф имаше дъска, която беше тук и малко или много пречеше на взимането на ютията. Така че от тази гледна точка съм доволна. Не съм доволна обаче, защото дъската, която бях взела за шкафа, който имаше тази дъска, тази ютия, дето беше, дъската за... Така. Дъската за гладене, където беше до сега, шкафа там е по-голям от шкафа, който е тук. Бях взела дъска, но с 5 мм по-дълга и вратите на гардероба, поради тази причина не се затваряха. Отидох преди малко до практикер, взех нова дъска. За съжаление, не знам какво съм измерила, по-малка е от това, което трябва, така че трябва да хода практикер отново. Но няма да е сега. На леглото е пълно с дрехи. Гардероба от тази страна е пълен с дрехи, които трябва да ги сваля. Всичкото това нещо трябва да го правя днес, защото всичко съм натрупала на леглото. Как ще стане, нямам представа.
Сега обаче отивам да обядвам. Сложила съм си едни яйца, защото много ми се дадат яйца. Вчера ядохме агнешко, което беше много вкусно, но взела съм една порция. Мислихме да обядвам с нея. Но Фарис много иска да си изяде той агнешкото. Даже сутринта да закусвал агнешко. Абе, луда работа. Както и да е. Така, отивам да обядвам и се заемаме с подреждането на гардеробите, а пък след това по-късно, като отида да взема Фарис от училище, тъй като до вечера няма да готвя, ще ядем риба, ще отида отново до практикер и се надявам този път да успея да взема правилната дъска, която ми трябва. Хайде! На 50% приключих с подреждането на дрехите, но вече събрах достатъчно, за да ги кача в това видео и така да приключа това видео, така или иначе. Защото много ще ми е неудобно да кача 30-50 артикула в това видео и да ви забавя, така или иначе ще ви забавя с доставките, но да ви забавя прекалено много. Само да ви предупредя, че малката тук ще се събуди и може да я чувате от време на време, но мисля, че на никой няма да му пречи. Сега, зад мен съм приготвила 3 костюма, които реших, че ще се разделя с тях, защото първия, който виждате ето тук, този с перата, облякох го един единствен път. Това беше на едно събитие на Фарис в училище и честно казвам не смятам, че ще го облека повече, защото на мен лично тези пера са ми неудобни, да кажем, да отида на ресторант, да отида на вечеря. Те ми влизат в храната и пък за някакъв друг повод, примерно отново в училището на Фарис, едва ли бих тръгнал отново да бъда с този костюм. Костюмът е от 2 части на Зара с пера, панталон и сако. Сакото е леко вталено, а пък панталона е свободна права кройка. Не знам точно колко ще видите. Ето така. Взимала съм го преди колко време? Не много отдавна. Беше някъде около 260-70 лева. Аз в момента го продавам за 80 евро. Обличала съм го единствен път. Даден е след това на химическо и е прибран просто така в гардероба. Горната част е XS, а долната също е XS. Като имайте предвид, че панталона на Зара, панталоните като цяло на Зара, не знам защо, винаги са една идея големени. Преди да продължа нататък, искам само да ви помоля да ми пишете в Инстаграм, ако искате някои от нещата, защото под коментари ми е много трудно. Не, че ми е много трудно да ви отговарям, но когато ви отговарям, вие не отговаряте веднага и става едно така забавяне още по-голямо, а в Инстаграм комуникацията става много по-бързо. Следващия костюм отново е на Зара, чисто бял, снежно бял. С него бях на една нова година в Турция. Си спомням преди няколко години. Беше много хубаво, като го облякох, много се харесах с него и много исках. Има подплънки в раменете. Този също има подплънки в раменете. Бях с този костюм, отдолу бях с едно дантелено синьо боди и с сини обувки и седеше страхотно. Долната част на панталона е леко се стеснява в кръчола. Вижда ли се? Ето така леко кръчола се стеснява надолу. Отново това е костюм, който облякох на нова година и след това дадох на химическо и седи в гардероба, така че е време да се разделя и с него. Като тук също пропусна да кажа, че и двете части са в XS размер. Още един костюм от Zara. Отново в талено сако, отново с подплънки на раменете и панталон, който панталон отново се стесняват леко крачелчетата надолу. Както виждате, изгладен, закачен. И тук и двете части са XS размер, като има и коланче, което е към панталона. Но в момента просто не успявам да го намеря, но когато тръгна да го изпращам на някой от вас, ще го намеря и ще ви го изпратя и него. Просто е един дебел колан с катарамата е същата материя като костюма. Във видеото, както ще виждате неща, които продавам, така ще виждате и неща, които подарявам. Защото просто някои неща не знам каква цена да им сложа и затова реших да ги подаря направо. Нещото, което подарявам сега е ето тази рокля. Само да я обърна, винаги я държа на обратното, защото паетите по някой път дерат други рокли, с които се допират и затова предпочитам да е на обратното.
ето това е роклята. Супер дискотечна рокля с 3/4 ръкав. Не е прекалено къса, не е дълга, нали? Горе-долу ме ми седи малко над коляното. С ципе в задната част и това е роклята, която подарявам. О, колко красиво блести! Тук имам една рокля, която бях на една сватба с нея, преди, не знам, 2 години, може би. Страхотна рокля в пепел от рози и супер много официална. Пазех си я, просто ако реша да отида отново, не ако реша, ако ме поканят на някоя друга сватба, да отида отново с нея, но нещо се не намирам повод и след този съм била на други сватби и никога не съм я обличала, така че мисля да се разделя с нея. Обаче, как да ви я покажа? Ох, много е красива. Значи, има през рамки, по-дебели. В задната част гърба се преплита. Ето по този начин. И надолу приключва триъгълно и има шлейф. Който шлейф по принцип се влачеше назад, но аз го дадох на шивач и шивачката ми го направи равен с роклята, за да ми е по-удобно при ходенето. Роклята е просто страхотна. Сега като я гледам, наистина ми се иска да отида на някое събитие, все пак да я облека още един път и да я разходя, но... Добре, разделям се с нея. Още една паетена рокля, с която се разделям. Тук паетите се обръщат в двете посоки, като в едната е маслено зелено, ето така да видите, а в другата е златно. Роклята е страхотна, не бих се разделила с нея, но идеята на тази рокля е да седи малко по-свободно около тялото, а на мен, за съжаление, вече ми седи прилепнала около тялото. Така че това е причината заради която се разделям с нея, иначе нямаше да я получите никога. Просто страхотна рокля. Нещо, което супер забележимо, по никакъв начин не вулгарно и много удобно. Имам и няколко доста консервативни рокли, като една от тях е ето тази рокля. Много време се чудех сега дали да се разделя с нея, защото тази рокля с едно черно сако седи просто божествено и убийствено. Има страхотна дантела в долната част. Ето по този начин. Дълга е, на мен почти ми е дълга додолу, като има цепка от едната страна. Тук също има по лекичката има дантелка, която е страхотна. Абе, много красива рокля с едно коланче, пристегнато в талията. Седи просто страхотно. Но, за съжаление, така си седи в гардероба, никой не я носи, никой не я облича, така че си търси нов собственик. Нещо червено. Напоследък много се разделям с червените си дрехи. Това е отново една рокля, която е дълга додолу този път, с много красиви кадрички на раменете, с тюл в предната част и има също така и кадрички около врата. Ето така. Страхотна рокля с леко по-изрязан гръб. По принцип тази рокля съм я носила с кубинки. Дължината на мен ми е точно за кубинки, защото аз съм и по-нисичка и затова искам да го кажа. По-нисичка съм, така че ако вие сте малко по-висока дама, може би ще ви идва по-доглезена под коляното, не знам. Но роклята е страхотна, цялата е тюлена, има хубава красива подплата отдолу. Да, страхотна рокля. Може би, ако имах един много по-голям гардероб, за който да имам хиляди рокли, не бих се разделила с нито едно от тези неща. Бих си ги пазила просто така някой ден за по един път обличане, но просто няма смисъл. Продължавам с една също много любима рокля. Тази рокля е на марката Ted Baker. Аз на другите не ви казах на какви марки са, но тези, които до сега не съм ви казвала, мисля, че нямат някаква по-специална марка. Не знам какви са точно. Но тази е на марката Ted Baker. Страхотна вталена рокля. Може да се носи и за малко по-официално. Разбира се и за бар, дискотека също би станало. В задната част има златен цип. Тук си е с логото на марката. И
Общо взето всички неща са XS S размер, така че да го имате в предвид. Тук пише размер 0. На мен ми идва под коляното тази рокля. Нямаше цепка, нали? Да, няма никаква цепка. Една рокля, която дори не съм и махнала целофана от химическо чистене. За съжаление, тази рокля има един дефект. И този дефект си беше още при покупката и на роклята. Обаче сега къде беше? Тъй като е от тази материя, която е като неопрен. Да, неопрен се казва. Неопрен. Така ли се казва? Не знам, не съм сигурна. Такава мекичка материя. И имаше някъде закачено по нея, но по никакъв начин бях на една сватба. Ето го. Да, ето го. Вижте го. Виждате ли го? Има две чертички. Не съм я носила тогава. Роклята седи много сладурско. Има ето тази част, която минава около врата с гол гръб. Доста пристегната на талията и доста широка надолу. Тип рокля Мерилин Монро. Така си я описвам аз. Страхотна е роклята и с нея се разделям. Била съм на сватба преди поне 3 или 4 години. Даже не знам, може и повече, вече не си спомням. От тогава се седи в целофана след химическо чистене. Така че мисля, че е време да се разделя и с нея. Една черна класическа рокля, нищо особено, права, всъщност леко е разкроена. Има имитация на две джобчета, ето тук в тази част, с цип в задната част. Страхотна рокля, Мохито 34 размер. Тази рокля, нещо се е напрашила тук, но това е рокля, която съм я купувала и не съм обличала нито един път. Останаха само още няколко неща. Тук имам една рокля, която отново е обърната наобратно. Сега ще я обърна и ви я показвам. Ето това е роклята. В тази част е плътна около врата с тази дантелка. Ето по този начин. Ръкавчето е по-свободно, като има стеснението тук. Стеснява се в талията. Мисля, че имаше коланче някъде, но това със сигурност вече не знам къде е, защото има гайки за коланче, но нямам никаква представа къде е. Разкроена надолу и страхотна рокля. Мрежеста, много красива. Може да се носи по същия начин като предишната дантелената, както и с кубинки, така и с малко по-официални обувки. Сега за предстоящите празници 8 март, мисля, че има добри находки. Един шлифер, тренчкот или там вече по съвсем различни начини ги описват. Много го харесвам. Цветът 10 от 10. Кройката 10 от 10, въпреки че на мен ми се иска за тренчкот да ми е по-свободен. Този ми е малко по-втален. Но преди, като че ли беше малко по-модерно да бъда по-втален и сега малко по-модерно да са по-овърсайз с нещата. Или просто аз, защото съм напълняла и заради това нямам никаква представа. Но този тренчкот е в размер S. Страхотен е. Причината, единствената причина, заради която се разделям с този тренчкот, е ето тези елементи тук. Виждате ли? Има синьо, оранжево и всякакви шаранийки. Аз не знам с какви обувки да го съчетая и не го нося. И просто си седи така от години. Вътре, ето тук е по същия начин. И просто не знам. Така че, ако някой от вас има си и коланче, ако някой от вас знае с какво и има с какво да го съчетае, за тепе. Отново рокля, която е наобратно. Защо така си ги закачвам наобратно? Хайде, тази с паетите знам, ама тези защо съм ги закачвала наобратно, нямам представа. Така, това е една много любима рокля и преди много я носех. Сега даже виждам, за съжаление, че едно от копченцата и го няма. Ето, но ето такива са копченцата по принцип и едното го няма. Сега ще проверя във вътрешната част. Няма копчета. Да, може би и този от вас, който си го вземе, тази от вас, която си я вземе, Боже, научи да говориш, ще трябва просто да си зашие едно друго копче. Аз имам някакъв спомен, че съм го носила без това копче, когато се скъса. XS размер. Много красива рокля. Ама много красива. Вижте как. Сега няма слънце в момента, иначе ако знаете колко хубаво блести. Много е красива. Надолу е плисе. На мен ми стига
под коляното. Страхотна е, но просто вече съм я носила достатъчно пъти и някак си... не знам. Да ви я дам ли и да не ви ли я дам? Сега със сигурност ще има неща от видеото, които ще изрежа и въобще няма да ги видите, моите колебания, дали да дам нещо или не. Но за тази наистина много се колебая. Добре, за момента я давам, пък ще видим. Една кадифена рокля от Зара, която си я купувахме с една приятелка. Двете еднакви си взехме преди, не знам, известно време. Много красива рокля. Тип прегърниме, има такива дълги връзки. Да, много е хубава, обаче някакси се не мога да й намеря мястото, къде да я сложа. Ще на ръкавите. Има такива маниста и седат доста тежко. Много и се чудя. Даже съм си мислила дали не мога да я обличам като тип сако, като тип, как се нарича, пенюарче. не пенюарче, но като тип сако, тип блузка е така отдолу с някакво потниче, защото е наистина много красиво кадифе. Аз вече толкова елегантни рокли не нося, але много е хубава. Чакайте да се види на огледалото. Вярвате или не, с нито едно от тези неща не искам да се разделям. Тази рокля, за момента я снимам и я качвам в видео. Но не знам дали ще се разделя и с нея. Две сака ви показвам като за финал. Едното е това от Бершка в много бебешко розово и е нещо като имитация на лен. Хубава материя. Носила съм го лятото, не запарва, така че е страхотно. Няма цепка в задната част. Джобовете. Има джобове, но аз не съм ги решила. Има ли? Няма ли имитация? Не са имитация, истински са. Много красиво сако, но просто имам друго розово, така че няма да стигна до това. Оверсайз е страхотно сако, което обаче не е изгладено. То е от Stradivarius. Сега ще ви го покажа как стои. С малко по-късо ръкавче. Това сако дали нямаше и панталон? Това сако според мен има и панталон и е лек. Почти на 100% със сигурно, че имаше и панталон и е лек, но не знам къде са, може да съм ги прибрала в летните дрехи. Не знам. Така че за момента остава само сакото в продажба. С леки по-къси ръкавки. С леко по-къси ръкави е. С дворедово закопчаване ли е? Не е дворедово. Какво е закопчаването? То няма закопчаване. Просто има някакви копчета като имитация, с две джобчета и отново материята имитира лен. Не мисля, че има лен, но някаква такава имитация на лен. Супер е сакото, но пак имам две още подобни такива сака, които не мисля, че имам нужда от повече от едно даже. Такова, но хайде, оставила съм си две за момента. Това сако е S размер. За последно показвам един пуловер, който пуловер обожавам, много харесвам, адски много, но ще ви кажа какъв ми е проблема с него. Първо, че има един косъм, не мога да се отърва от него. Така, ето го пуловера. В сивата гама е и е с много красиви топчета маниста по целия пуловер. Сега го обличам и ще ви покажа какъв ми е проблема. Този пуловер със сигурност е направен да бъде носен без бельо, най-вероятно. Или с някакво бельо, което аз нямам вкъщи. Тук в тази част е доста изрязан. Както виждате, аз долу съм с потник с много тънки презамки, всичко се вижда. Не знам как да го прибера, не знам какво да го направя. А пък без сутиен на мен не ми харесва да ходя с пуловер или без някакво потниче отдолу. Леко ще падна, леко кройката идва на една страна. Мислех да го занеса на шивач, за да ми го стесни ето тук някакси. Но просто това е загуба на време и затова мисля да се разделя с него, въпреки че заради ето тези перли, ама изобщо не ми се иска. Много е красив. Ако беше с два дълги ръкава, нямаше да се разделя с него никога и щях да го нося постоянно. Но просто не виждам как мога да го нося сега.
Не ми е окей така едната ръка да ми е гола. Един път съм го обличала и то просто го облякох. И то просто го облякох за едно видео, да видя как ще стои с едни дрехи и го съблякох, защото видях, че не ми е окей. И така си седи в гардероба. Сега ще ми се наелектризира цялата коса от този пуловер. А, не? Добре. Супер. Така че се разделям направо и с него. Много неща има още. Адски много неща, с които искам да се разделя. Но ще правим, както казах, нещата поетапно. За пореден път го казвам, не смятам, че някой има нужда от толкова много вещи, които имам аз. За съжаление, аз много се привързвам към дрехите си и много трудно се разделям с тях, но с леки малки стъпки вървим в правилната посока. Сега, не знам вече колко време е станало това видео, мисля да го приключвам така. Показах ви как се е получила и дъската. Стискайте ми палци, тази дъска, която е отдолу, която взех, да не ме предаде и дъската за гладене да седи точно на мястото си и да ми е доста по-удобно гладенето сега. Благодаря ви, че останахте до края на това видео. Надявам се да ви е харесало. Надявам се да сте си харесали някои от нещата, които предлагам. Пишете ми в Instagram, за да може да се разберем за точни координати, за адрес и така нататък, къде да ви изпратя нещата. И така, много ви благодаря. Чао и целувки! До скоро!